и DS3 Cabrio е вече без емблемата на Citroën. Автомобилът има светодиодни фарове и мек сгъваем покрив, който подобно на онзи при Fiat 500C открива само горната част на купето. Такава конструкция осигурява максимална безопасност на пътуващите в автомобила и позволява отварянето и при скорост на движение до 120 км в час. Погледнат в профил, DS3 Cabrio изглежда точно като версията с твърд покрив. И тъй като все пак това е DS, в салона всичко е изработено прецизно и внимателно от скъпи и качествени материали.